И здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Dark Hunter BG. В момента правя ревю на новия ми сервер Warscraft BG. След като влезете ще видите тази холограма. Това е скайпа на сервера. Първото Warscraft саппорта. Евентите са всеки ден от 9 часа, нали? Сервер се хоства 24/7, това означава денонощно, нали, в седмицата или там нещо такова. Сега само аз съм в сервера. Сега да покажа Warp Staff. Ето го. Няма много ранг, нали, не е пълен и търся такива да ми оправят сервера хора, билдъри, търся хелпери, чат хелпер, админ, модератори и такива. Ако се заинтересувате, ми пишете там на скайпа и аз ще ви тествам, ще видя дали разбирате и така. Това е ютубър став. Тук кои са ютуберите? Извинявайте, нещо бъгна. Тук е Warp Anvils, Warp Enchant и тук от другата страна е Warp Jump. Ето тук Warp Jump, е така, от тук насам, така и до тук. От тук ще си взимате награди, аз още не съм го настроил, но ще го настроя. Да, и да видим Warp 1 в 1. Ето го Warp 1 в 1-то. Така. Някакво да го показвам. Anvilsa го видяхме, Enchanta го видяхме. И сега евента. Ето го евента. Виждате, че съм го реснал, ще го правя сега после. Тъй евента. Ето го. Всеки ден от 9 часа се провеждат евентите. Warp Food. Това е простичък Food. Ето го. Като намерим билдъри ще го направим по-хубав, ама за сега няма. На скайпа там пратете покани, аз ще ги приема и ще тествам за ранкове. Warp FPS. Ето го Warp FPS-то. Ето тук възпалва. Тук са бити. Може да избягате също, ако не са ви останали много айтеми. От тук и от тук, например, скачате тук и готово. Warp Jump го показахме, Warp PP-то. То е една дупка на спауна, ето го. Тук дупка. Една дупка на спауна. После самото да покажем. Да, нещо ми се събъгнали тия спаун. Айде. Мисля, че се оправихе. VIP е 40, донатора 480, мастера 4, F6, Grace 110. Тъй, VIP има такива команди, повече също и повече има, ама аз не съм ги написал. Мастера също е така, ето ги командите. В донаторите, знаете, мастер ето го. Има тия команди и тия китове тук. Където има всички китове и тия команди тук. Тъй сега да им показвам китовете. Кит VIP. Ето го. Това представлява. Ето ги броните.
1 лек, тия голден епълките, храни, такива глупости. Кит донатор, всякакъв донатор. Кит донатор е Unbreaking 1, Protection 4, Glue, ето го мечом, Sharpness 4, Fire Aspect 2, 2 легендарки, 10 голден епълки и пошаките тук, тия за строене. Това е от донатора. Може да го направим такъв. Всички ранкове може да ги направим още по-хубави, ще видим по-нататък. Мастъра, ето го, стакнете са пошанките. Тя повече купчета има за строене. Тя броните, ето ги. Protection 3, тя в Protection 4, Unbreaking 3. Меча е Sharp 5, Fire Aspect 2. 3 голд легендарки и ето ги храните. Всяки крейзи, това е нещо като добавка по скит. 16 голден епълки дава и всички китове мисля, че са достатъчни за кит крейзито. Това просто дава повече команди и 16 голден епълки повече. Сега следва другия варп, той е трейд. Ето го трейда. Една постройка ни гледа там, ще я махна спокойно. Ще просто се правя нещо да построя. Не се получи. Варп, ютубър, Стафа го показахме, Стаф също го показахме. Ето ни на спавна. Пак това мисля, че ще бъде клипа. За клипа, нали? То, ако искате да сте някакъв ранг в сървъра, пишете на скайпа тук в сървъра, нали, на сървъра саппорта, там скайпа. IP ще има в описанието, скайпа също ще го има на сървъра, успокойте се, ще ги дам. Влезте, разгледайте сървъра, после пратете такива покани в скайп и така нататък. Аз ще го тествам, ще ви приема поканите спокойно. Общо взето е това за клипа. Чао!